Какви сте светите. И сега за вас, за всички моите хора от отбора, вие сте номерно. Бъркайте пътеца, ще правим кекса, вие сте номерно. За всички моите хора от отбора, вие сте номерно. Бъркайте пътеца, кекса, пълно. Чери, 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 чери. Чери, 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 чери. Чери, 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 чери. И не го слуша Иван главата, не го слуша главата, и не го слуша главата, и не го слуша главата. Айде, Шанка! Да мога да викам повече. И не го слуша главата, и не го слуша главата, и не го слуша главата, слуша главата, виши мъча, атараба, аката, виши мъча, атараба, аката, виши мъча, виши бър, досито парина. Чери, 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 Иване, чери, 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 чери. И ми стига на паралично от Иван. Поздрав са от Виторенката. Имаш ли дрън, имаш? Имаш. Ще умея да стилите. Ай сега. Чери, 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 чери. Чери, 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 чери. Чери, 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 чери. За най-големия танцор, за Иван. За банката. Банката, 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 валидо-до-до, банката, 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 валидо-до-до, банката, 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 валидо-до. Айде, Шанка! Банката, банката, Янса! Всички да викаме заедно. Габи! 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 Бате, Шанка, продължаваме отново. Албанска четвърка! От името на Теодора, специално за абитуриентката за Габриела, всички приятели с един бързки чек пожелание. Сипка на Барбани!
Продължаваме, колеги. Нека бъде прогрес. Специално от Габриела за страхата. Имаш за група Кеш, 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 за група Кеш, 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 за група Кеш, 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 за група Кеш, за група Кеш, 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 Кеш. От провери, пръкни по-долу. Айде тук в кутия. 100 200 300 400 500 лева. Пожелавам много здраве, много щастие, много късмет, много любов. Много млеко, много кози. Специално за Косто и за Румен, за моите братовчени. Също така за Косто и за Румен, за братовчените, поздрава. За моя приятел Шонко. И за Шонко, за моя приятел. Слава Шонко. Дай кларнетиста да изкараме. Кларнетиста, ако обича. Така. Нещо така, че ме Нещо боли. така. Шонко така. Черния дроб, па боли му кажи. Айде! Боли го черния дроб. Качем го черния дроб. И да шаме Шонко. От Шонко сега. Дали така? Сумата от 100 200 300 400 500 лева от Шонко. Поздрав за абетилетката, разбира се, родителите и всички гости. Това не е с минор. Айде добре. Я съм
Шонко, ади Хала, ади Шонко, Капалия Шонко, ади Хала, ади Шонко, ади Хала, Ори. От Коста и от Бригита от Върбица. Пограл съм от 100, 200, 300, 400 лева. Поздрави специално за цялото семейство, нека да бъдат живи и здрави. Живи и здрави и много успехи. И всичко най-хубаво им пожелаваш. И поздрав специално за всичките гости от вас. За това прекрасно семейство. Най-хубавият ключек на оркестър Окей. Румен от Върбица. Румен от Върбица. Поздрави специално за вечеренката, за всички мили гости. За най-добрия татко, за твоя приятел, за Бисер. Нека да бъдат живи и здрави. Подаряват 400 лева. 100, 200, 300, 400. Айде, Шелка!
Игнат от Бяла Слатина. Подигнал сумата от 500 лева. Поздрав за абитуриентката, разбира се. За нейните родители също така. И всички гости без изключение. За най-прекрасната абитуриентка, за Габриела Рамадан Кечек. Следващият е Боби, също от Бяла Слатина. За бате ви сме специално за цялото му семейство. Всички гости с абитуриентката, разбира се. А те подарява сумата от 300 ли са? 300 лева. Кой да бъде Боби? Карибски пирати, Джак Спароу. Yo! Come on! Sorry! Мирко от Камено поле подарява сумата от 100, 200, 300 лева. Мирко от Камено поле. Добра, живи, здрави семейството на абитуриентката и всички гости. Казва, обичайте се, уважавайте се, бъдете здрави. Какво да бъде? Песничка, Фадиес, за Мирко. За Мирко чувам да говорите, биле тарикатно забравяте. Всичко е постигнал, сам се е стигнал, но върха и му завиждате. Само е до него винаги, децата са му умни и добри. Милко ми показа, сам стоят нещата, че пари отиват и пари. Мирко обича си живота, но без се чувствам всеки ден. А приятелите стари пожелават добър ден. И си има, коли си има, от нищо няма нужда този свят. Има жена, къща мала и най-красивите деца. Каже Мирко се!
Благодари. Живи здрави. Следващите. Бебето от Камено поле. По-голяма сумата от 600 лева. Поздрав за абитуриентката, разбира се. За цялото и семейство. 300. 400. 500. 600 лева от бебето. За цялото семейство на абитуриентката специално. По-разширено. Също така за Мирко и за Светли поздрав. За Светли фермера. И за Ники от Враца, специално за компанията. Айдла. E cagila baba brava e pepe se tempo i so svetni fermera moje człowieka moje nie staje oj nie czuwa za bebe došla viola i za svetni fermera Koji ne znaj, koji ne čuva za svetni šampiona i za ja sam bebe šampiona ti si čoveka za 100 čoveka всички те духалки а не се правят математици продължава напред. Така от Светли фермера Анислав, така ли? Анислав подиграва сумата от 100, 200. Ей, кичек, колеги. Специално за Анислав поздрава. Я шале, Анислав! Ja sam Hrka! Светли фермера 100, 200, 300 лева. Поздрав за абитуриентката, за цялото и семейство. Да са живи и здрави. За бата Йоси от Враца, лично. Също така за Милен от Роман, за братовчеда. И сега старата генерация от Галбаре. За Байратко, за Дайнчо. За Бисер, за Галчо, да стане Рамаданки, да, yes. Една пара за оркестра, Алфемера!
Следващият е Персян. Как си, Персяне? Как върви живота? Подинава съм до 100, 200, 300 лева от Персян. Да, жива и здрава абитуриентката със своето семейство. Айде, може би си. Като те развери, карша и яките коли, любовни мъжни, всички знаят бомба си. Караш яките коли, имаш любовни жени, преседе си преловета, шопия си, персияне, парека си, бомба си, опет глей как се прави, как се прави. Караш хубави коли, имаш готини жени, карика си ти богат, най-голям си в този град. Чети всички азори, всяка сметка плащаш ти, най-голям си казвам ти, просто си перфектен ти. Перфектно! Перфектно! Ще завърни, продължаваме напред. Боби, ти ли си, бе? Не можа да позная. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 лева от Борисов. Специално за нашата абитуриентка, разбира се, за цялото ви семейство, всички гости, цялата компания. Майба? Айде. За 6 и 3-то, номер 9 Вадиес. Аз си пиян и сиян, казвам си майбахан. И така, зачезам. За босовете, разбира се, поздрава. За босовете. Пак си пиян и сиян, казвам си майбахан на сотата. Ако ме жената, там стига в небесата. Винаги съм бил ламахана, да съм това ми е сила. Ако ми казва нашата роден, за мене няма никакъв проблем. И без пак съм си аз, пак съм на върха и първи клас. Как да ви поспирате, аз съм отказ. Виж къде си ти, а къде съм аз. Забоби! Да се ни прави. Живи здрав, Боби! Подряд сумата от 250 лева и един смарт часовник. Подарък, разбира се, за абитуриентката. Айде, царе, само че ще пееш. Да, жената ми жена, а на дъм. Жената ми жена,
Josipe, blagodari, blagodari. Bravo, Vanka. Czeka Wiena, za Madejite. Продължи кючек за младежите. Идега, колеги, Кючек, койка. Яша Саши. Или Саши. Пожелание на Еди, специални поздрави за абитуриентката до 12. Айде! Кой каза? 1, 2, 3, 4.
12 искам да броите. На гъби бала всички се разкрите. На вас, на всички вас. На здраве нека да е за този глас. От 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този глас. На здраве казвам аз, коя от вас е панаманта бачка на този глас. Айде! Ръцете горе, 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 горе. А така, супер се. Я съм Еди. И аз съм шампион. Cheers, Gabriel. Sac, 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 sac. До 12 искам да броите. На Габриела бала се разкрите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е якия глас. На здраве казвам аз, коя от вас е панамата бачка на този сега. Слънчев бяг варна, всеко на белайна. Слънчев бяг зади, тук са бегачките брати. Ме веки пи погаби, че ме върта. Само да те видя ще изкъртя. Ме веки пи погаби, че ме върта. Само да те видя ще изкъртя. Аз с русата и с жетата. Аз с русата и с жетата. Айде, Риса! Да ми разсъди горе, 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 горе. Са, Габи, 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 Габи. Това се спомва, браво. А сега да бъде ми минор. Айде, видим дискотека, пускаме ми чека. Яките момичета върнят се на пета. Компана продължава, всеки се настава. За цялата компания за яките момчета. Браво бе, Филипс! Браво бе, Филипс! Браво бе, Филипс! Браво бе, Филипс! И пак, и пак! Браво бе, Филипс! Цак, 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 цак! Браво бе, Филипс! Цак, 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 цак! Браво бе, Филипс! Цак, цак, цак! Браво бе, Филипс! Благодарим! Значи ще видим набързо на... Няма се преберат на Враца. Опускат влака. Да не спукава само някоя гума влака. Значи шокът, знаеш, че като видиш на Враца, ще спукаш гумата на влака, каза. Бата Йоси го каза. Така от Бата Йоси подава сумата на 250 лева и една пара за оркестъра. Си жив из Батко. За всички въртовчеди от Калдаре, поздрава. За Бате Писер, разбира се. Неговата съпруга, също така за абитуриентката. За цялото му семейство да бъдат живи и здрави. И за Йоси шефа. Айде, кичек. Оригинално.
Ахмед, Ники, сина на Йоси, Ники. Социални поздрави за баладжийката, разбира се, за цялото и семейство, да са живи и здрави. Също така за неговите деца, за тримата синове, неговата съпруга, за неговата баща, неговата майка и за всички гости, без изключение. Айде, трима братя. 400 лева общо от семейството. 450 общо от семейството на Йоси. И той не знае, кой не чува за виновата Маруси. Той не знае, кой не чува за виновата Маруси. Айде бе Йоси, айде Никола, айде Сетире, Барбале, айде Бенити, Барбалея, айде Никола, Текела, Sugar, Elena, Akala, Dentala, Sugar, Elena, Akala, Dentala, O Yossi, O Svetine, O Niki, O Champione, O Yossi, O Svetine, viene Sarkelela. Живи здрави, поздрави на там приятелите, Враса. Така, Лелята. Лелята, шефката, шефката. Една пара за оркестъра от 20 точки. Поздрави специално за принцеса Габи, за абитурентката. Може малко високи. За Снежа, за Бисер, за всички мили гости. От Лелето първо. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева! И подаръците за абитурентката да си ги ползва със здраве. Да, жива и здрава. Айде, един хубав кючек. Сина Медяна и Булгата Ралица. Започва с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000, 1100, 1200, 1300 и 400 и 500
и 600, и 700, и 800, и 900, 2000 лева. Продължава 200, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 лева! Вау! И един подарък, като им пожелава най-вече здраве И за малкият принц Валентин. Айде, ла минор. Какво иска? Моята песен. Срещу мене да тичате, не може да ме стигнете, не може да ме стигнете. Медиато се нарича, всеки го обича, всеки го обича. Надейте да Мария, че те върта, само да те видиш се изгърта. Надейте да Мария, че те върта, само да те видиш се. Срещу мен да тичате, не може да ме стигнете. Победия шампиона. При дядото отиваме. Айде. Двамата едно подаръче. Отдяло. Да, значи иде зимата. Виж как си за... Още едно подаръче. Още едно подаръче. И още едно подаръче. Заливки, килимчета. Също има и едно прекрасно пръстенче. Да си го носи със здраве. Точен по мярка. Това е името. И продължава дядото. Това беше от баба Габриела. Продължава дядото. Дядото е скрит талант, да знаете. Започва парична сума от 100. Двеста. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000 лева! Айде един кючек за дядото. Фадиес. Бизнесмени паро юнто права, скрипта para tiga pelao. Kitelo mudaya pelando, mandi, mano miswano. Akliya pela, ebana tinarela.
1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 лева от дядото! Дядото Методи Бенчев. Да си жив и здрав, батко! До мажор. До мажор. Нещо от феката. Айде. Сега е първият братовчет на абитуриентката Ешко. И Ива. Започва с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. И един подарък. Едно подаръче. За компанията. Айде, до мажор. Защо са ти косе? По-беле, друже. Заради тебе нещо. Фаниес. Encima de tus manías. Oh, mas si pena verma, es como es como y esa esperanza tú te equivocas, tú te equivocas.
веще живе. Продължаваме с Елена Кметицата и Иво. Започва се от 100, 200, 300 лева. Добре, живи и здрави. Да, продължава Кичека. Колега, няма правите разлика. Ще му избием двамата! За Кметицата! Айде, айде, Елена! За Кметицата! Тя е Кметицата. Като тия няма втора, няма и да има. Продължава се само за Кметицата. От тутката за Кметицата. Айде, айде, Кметица! Още преди Опайратко, най-добрата Кметица. Дойде Заед, дойде Шуба, за Кметицата Елена, поверено още пари. Дойде Заед, дойде Шуба, за Кметицата, поверено. Нощите пятки се храмо, малеле. Няма друга фирма, като наш. И за Габриел. Малена фирмата е камерерка. Покорота и не налези. Нощите пятки се храмо, малеле. И сега. Само за най-добрата Кметица поздрав Вълчава. За най-добрата! От Ването е поздрава. Най-добрата фирма на Елена е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата Кметица е номер едно. Вашата Кметица, първи номер, тя е Айво! И за Иво! Благодарим! Ще здрави! Продължаваме с Иво. Значи, една мелодия само, колеги, и минаваме с водерци. Защото няма време за поздрави, много се извиняваме бързите. Мелодия часа. Брътни и брътни како. От Благина. Поделял сумата от 100. 200. 300 лева, да са живи и здрави виновниците и абитуриентката, цялото им семейство. Обичам. От Милен Ценков. Милен Ценков от Роман. 100. 200. 300. 400 лева. Да са живи и здрави абитуриентката на нейното семейство. Много здраве, много щастие, много късмет и по пътен вятър. Миро. Миро. 100. 200. 300. 300 лева от Миро и 100 лева от Биба.
От Гавриел и Дида 160 лева. Цоко 100, 200 лева. Бабата 100. Бабата Цуца 100, 200, 300, 400, 500 лева от баба Цуца. Едно подаръче. Силва и нейния съпруг. От Пещене 100, 200, 300, 400, 500 лева. Живи и здрави! От Младенка 100 лева. Гришата 100, 200, 300, 400. 400 лева от Гришата, от Господ двойно и тройно повече. Криси 100, 200. Петър и Майя от Камено поле 100, 200, 250 лева от тях, от Господ двойно и тройно повече. От Мими от Сухаче 100, 200, 300. Това са от Мими, от Пламен и от Каверия 100, 200, 300 лева от Пламен и от Каверия. Живи и здрави! Пенка 200 лева. И от Марга 100 лева. Пепи 200 лева. От Калин 200 лева. Живи и здрави! От Тихо Тихомир и Цветелина 100, 200, 300 лева са от тях, от Господ двойно и тройно повече. Живи и здрави! От Йото и Майя 200 лева. Да са живи и здрави! 150 лева и едно подаръче за абитуриентката. Чуй малко бас на първи. Ивайло Лешника 200 лева. Живи и здрави! Малко бас на първи. Краси и Любка. Поздрави специално за абитуриентката, за нейното семейство и най-вече за Ники Багера, който си много доволен от него. Поздрави специално за своята съпруга за Любка
за твоите две дечица, за Гергана и за Рики, за двете ти сестри, за Зета и за твоята най-мила майчица. 100 лева. От тебе толкова от Господ двойно и тройно повече. Едно подаръче. Живи и здрави. Гагари подарява 100 лева. Живи и здрави. Да е жива и здрава абитуриентката и нейното семейство. Виктор и Рони 100 лева. За абитуриентката и за нейното семейство. Тони Бомбаеца 100 лева. Живи и здрави. Крика 100 лева. Живи и здрави. Коко 100 лева. Подарява. Живи и здрави. Тото от Глория 100, 200, 300 лева от Глория. От Ивко 100, 200, 300, 400, 500, 600 лева. Браво! Да е жива и здрава абитуриентката, да е до семейство. Да, тук сме. Веригата. 100 лева. Браво. От Иво с 100 лева. Браво. Живи и здрави. И от Владо Комера с 100 лева. От Драшан. Живи и здрави, бате. От Бего. Парична сума от 200 лева. Живи и здрави. Еди. От Ани и от Пламен. 100, 200, 300, 400, 500 лева. Браво! Живи и здрави! От Пами с 100, 200 лева. Живи и здрави! От Чича, от Бисерка 100, 200 и от Ники 300, 400, 500, 300 от Ники. Влади 100, 200, 300, 400 лева. И от Миши са 200 лева. Живи и здрави! Сенко и Рая подаряват сумата от 100 лева. За Рая един кючек. Айде, колеги. За Сенко и за Рая. И от Киро 100 лева.
100 лева. От Велислава и Давид 200 лева. Живи здрави! За кмета от Дръшан 100 лева. Джими майстора 100, 200, 300 лева. От Здравко са 200 лева. Живи и здрава да е витварянката. Мариам 150 лева. От Бисер 100, 200. От Гамото 100. От Либето 150. От Деко и Хилари 400 лева. Браво, бе, бате! Айде, един чучек за млеко. За него е баща за Валио, който се намира в Ирландия. Добре, 100 лева. Айде, бате, от тук минаваме. Ради подарява сумата от 200 лева. Живи и здрав да си, бате. Нещо от феката оригинално. За масата. Бате, тук жената командва. Няма проблеми. Да. Мария и дучката. 100. 200. 300 лева. Браво. Да играе Цветан душката. Майстора. Я шапте, тъхане. От феката ли бабте да бъде? Не е проблем. Айде, от феката да бъде. Fa diez minor. Maria, Maria,
Драго и Христина Стонева подаряват. Да сте живи и здрави. Мария, Мария, хубава си Мария. Мария, Мария, хубава си Мария. Мария, Мария, хубава си Мария. И поздравя от Мария за кметицата. Айде Мария, хубава си Мария. Айде Мария, изала си Мария. Продължаваме с Йоси. Кажаме Йоско. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 лева от Йоско. Добра живи здрави всичките, за цялата компания, всички гости и чека карибски пирати с кораба.
Gledate li go, kada te histerija, zbogite se merite, nemate baterija, te dođe sa Elena, sudu tu je da bude dovedeno. Gledajte, učete se od Bobi, zatim drugi nego gledate vreme. Bobi Erovensko, kaži. Znači, za Ivalin koji? Za Ivalin Bogdanov, za 11 junija. Od Gabare, za 11 junija. Seminar. Barbo koka, zakatira, zakatira, Cipi non marim. Barbo koka, Cipi non marim. Pogato azika zančelo, gdje si kaže tuka. Pogato azika zančelo, gdje si kaže tuka. Нищо, че пораснала ти е брада, тази вече ще си леки за жена. Ето е човек, който иска да му пеят и тази леже, който сини, ще му зале. Дай да мъчи, че са навънко, дай да мъчи, времето върху, дай да мъчи, дай да мъчи. Дай да мъчи, че са навънко, дай да мъчи, времето върху, дай да мъчи, дай да мъчи. Дай да мъчи, че са навънко, дай да мъчи, че са навънко. Don't people Neka kjenje, pop, sarine pene na moj top. I godzina i na stary gilewaj, pamiętanie czemu da doj.
Може ли само да направим и за Най-добре фризьор за Валентин. За най-добрия фризьор поздрава за Валентин. Лично и категорично. Хайде! Цак и цак, бега ти маняга. И цак, яка мацка учана. И цак, бега ти маняга. И цак, бега си яка. И цак, бега ти маняга. И цак, яка мацка учана. Цак, бега ти маняга. Алло, стоп, тито. Алло, стоп, тито. Окей! Значи за фризьора. Айде. Добре, Славиор, добре. За машинките. Мистерията ми падна. Машината за мъщана. А сега става драго тъпа. А че по години стана. Веселива си пробвал на петицата, ама тя не дава, сменям си играта, пускам си дебелингата, и да ми залона, за Дени, за Йоси, за машините, Играя на Женева, ама тя не дава. Това не чива, това не чива. Пускам си войската на 8 лева, на 8 лева. Пълника за седмици.